Къде? Някъде нагоре си, не знам. Ап. Ще штракне. Гледай само отпред. Виж, хубаво да си го сложи отпред. Майката делото, тук е. Не псувай, че снимам. Не, Жора, това си на нас, ние аз така, че 4 човека до това ние си степам. Обичаме си ние да си джасне, бе. Закопча ли хубаво? Толкова добре си карах този път, викам идеално. Ама не, затвори апарат. Марто, затвори апарат. Тръгваме! Нема! Гориската група сме. Давай, че ти изпускам паданията. Карай си първи. Кое? Не чу. За малко писа. По-надолу е там накрая. Там е най-хубавия участък. Правя. Вие двамата пак ли един до друг? Давай. Дай, само гледайте хора отгоре пазят. Давай, първата. Давай. Коста? Нищо не гледам. Айде бе, Галче! Давай! Давай! Снимам те! Знаеш! Ей ги тези звънат! Тирите! Галя! Тук! Да. Помахай! Удобно ми е. Това вече е кабинката.
Той пак ще. Не, Той мина и не спря. чакай, бе, знам така, че спускам скорост. Какво правите? Завършвам там. Хора! Хора много, нали? И българи си човек толкова. Няма чужденци толкова много. Ама казаха, че... Ние градим цените с Европа, който ще дойде. Не, идват само македонци се сипват. И сърби чакат от 20 румънци. Толкова надолу македонци. Човек, нас Ние нали пак за такси във вода. Не искат да карате по скъпите европейски курорти. па се хубаво ти кажа. Жоро минали, бе? Его. Аре? Абе, Ние се отбиваме до учебния плат, защото Хана е там. сестра ми и децата. Да. Е тук, той е тук встрани. Айде. Айде. Долу преди другото спускане вляво. Ти ще кажеш. А защо спряхте преди изкачването? Ау, защо спряхме, бе? Да.